Говоря пак ме лошо, защото год на всичките пакети. Куките пристигнаха като самолети. На всичките краката са и меки като спагети. Елате не спасете рая или Адама и двете. Не можете да спрете да се пълните носа и хаповете да ядете. Шеревете, нито съм първи, нито втори, нито трети. Обаче си признавам, че съм близо в на карти и пакети в казата са евети. Пети, който ще ти лъзгате са и са мъжете. Обаче като дойде време трябва разберете, иначе срам ще берете и с празни ръце пак ще се приберете. И за мъжете, ходете са ебете. Аз съм пишлеме и въобще нема ебе. Кой си, къде си, добре ли си или зле си? На майка ти в газа си, с махленската си визия. Твърде съм брутален за радио и телевизия. Влизам са директно от махвата до циганската махва. Аз всичките наред мога да ги поздравя и да кажа чакната пълнех носа. Ха-ха-ха, то да правя, майка му да еба. И не искам да спра и не мога да спра. За живота си не рева, знам си реда и гърба. Всеки измекар смятам да ева. Запомни, мършо и седи, малко помълчи, защото няма време за лъжи. Момчето или ще учи, или в затвора ще лежи. Не ми личи, не ми личи, когато за линията ми тъкат сълзи. А ти си ходи, най-добре е слушай мама, татко и си легни. Да така моето момче и поспи. Те са лоши, ти тя ги остави, колко се може по-бързо ги забрави, защото всеки един от тях пак ще зариби. Не се мисли, че са ти приятели, спри. Питаш ме защо съм случила, за да виждам чобаните в тая страна. И както си седя паля трева и почвам да редя, но в същото време от окото ми потича сълза. Защо? Не знам, знам само, че го няма края и къде ще спра не зная. И майките на всички се ръкатая, не си играя, на тъп не се правя. За секунди като мара въпреки че ще оправя. Ще замая, както вика вратата, обладая, ще обладая. Ще обладая, ще изтегля, ще премеря, ще продам на пазара. Ще продам на пазара.